За децата на Хасково игри като гърне, пускам-пускам кърпа и прескочи кобила са непознати, а традицията да виждаме малчугани по улицата отдавна отминала. Затова от Младежки център решили поне за един ден да възродят старите обичаи. Искаме да ги доближиме по някакъв начин до това време, когато не е имало компютри, когато не е имало интернет, не е имало такива игри, с каквито сега те се занимават, да се докоснат до оная атмосфера и така да почувстват белега на българското, това, което се е случвало в нашето детство. Те се зареждат емоционално, така, освобождават се от негативна енергия, освобождават се от, точно от компютрите, освобождават се от семейната среда, от домашната среда. На алеята в парк Енана се събраха десетки деца. Организаторите бяха предвидели 16 игри, на които да научат най-малките. Оказа се, че игрите на баба и дядо са доста по-занимателни от компютърните, а много от мълчуганите бързо си избраха любима. Квачка, защото нали ние се държим за кръста и кокошка да ни пази. Има един орел, който краде от другия отбор. На гърне. Защо на гърне? Що там трябва да чичам и забавно е, защо трябва да чичаш кръг да изпревариш другия. Лятната програма на Младежки център ще продължи около месец. Утре децата ще се запознаят с професията журналист в рамките на инициативата Медиен свят. Всички могат да участват в забавленията, организирани през лятото. Записванията стават предварително или на място.